Днес негово светейшество българският патриарх Неофит се срещна с епископ Дотев Хакобдиян, представител на Арменската църква в България. Приемът се състоя в сградата на Софийска света митрополия, а в нея участие взеха негово преосвещенство мелнишки епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод, и архимандрит Василий, протосингил на Софийска света митрополия. По време на срещата епископ Дотев благодари на светейшия патриарх и на Българската православна църква за добрите взаимоотношения, както и за приятелското и братско отношение. Той припомни на светейшия патриарх за срещата с митрополит от Арменската църква, отговарящи за епархиите в Европа, която се състоя през март месец тази година. Патриарх Неофит също благодари за срещата, като сподели, че българите винаги са обичали и уважавали арменците и арменския народ. Срещата завърши с благопожелания за приятелство и надежда за бъдещи срещи.